Другото, следващия пример, който ще дадем за една схема, тя взриви социалните мрежи. Едни момчета наемат апартаменти от Booking, от Airbnb, има такива. Оставя си личната карта и въпреки това накрая изнася, обира жилището, изнася телевизора. Аз вчера видях част от видеото, което ще видим и след малко. Той обяснява, че му трябва ли пари. Взели 5000 за да ходят по заведение, трябва ли пари. Имал дългове и с едно изключително спокойствие обяснява причината, мотива да посегне на чуждо имущество. Кои са тези хора? Защо все още са на свобода, след като дори пред нашата камера разказват за случилото се, без да се притесняват и признават, че са извършили кражбата? Те сега са при нашия репортер Глория Николова, която работи по темата. Глория, здравей! Здравейте, добро утро. Да, тук са момчетата, които са извършили въпросната кражба. Емилиан Йорданов, 19 годишен, бивш футболист и приятелят му, който пожела да остане скрит, тъй като е 18 годишен, все още ученик и спортист, футболист, тренира в клуб. Защо? Кой всъщност открадна телевизора? Аз го откраднах телевизора. Защо? Защото ми ни трябваха пари. За какво? Ми за връщане на стари дългове. Защо сте имали дългове и от кого? От човек, който не мога да споделя в момента. С какво занимава той? С това пак е без коментар. С незаконна дейност? Да. За какво ви трябваха пари? Колко пари взехте всъщност? 5000. Да? Ми да ги харчим. За какво ги харчихте? За всичко. Пример, за какво харчихте 5000 лева и колко време ги харчихте? Близо 3 дена по заведения, дискотеки, хотели. Искали сте да имате пари и да ги харчите? Да. Това първа кражба ли ти е? Да. Не си имал други? Не. А ти? Да. Не си имал други кражби? Да. Четвърто районно имаш, хващан си за кражба на телефон, над колело, неплатена сметка за такси, само в четвърто районно. Няма такива неща. Нямало си други кражби и други проявления. Твърдо, да. Всичко е разкриване на лична информация в момента. Нямаш такива. Нямам. Вчера дори в интервюто пред мен призна за едно колело. Да, това е изключение. Няма други неща обаче. Добре, нека да видим част от видеото, което вчера заснехме и с потърпевшите. Ни пуснаха и звукозапис, в който твърдят, че Емилиан Йорданов ги заплашва и по телефона въпреки кражбата. Да го видим и след това продължаваме от тук. Ти е изключително нагъл, тъй като предостави личните си данни. Разбрахме се да плати сумата в последствие на другия ден, тъй като е възпрепятстван. И ми изнесе целият апартамент, без да се притеснява. Телевизор и DVD система с колони. Когато бяха пуснати постове и записите, тогава почна да ми звъни всеки ден и да ме заплашва брутално. Ще намери лично с телезаканта, ще ти спукам тъпата глава. Кой си ти, бе, палячо? Къв гере, бобел? Кой си ти, бе, мухал? И да живееш от страх, да трябва да ходиш до първо районно, да им се обясняваш, да пишеш обяснение и то човек да си живее така, абсолютно безнаказано. Дойдеха тези два младежи да пренощуват за една вечер. И на следващия ден ми казаха, че след малко ще си тръгнат да мина за ключовете. Когато отидох вече, тя ги нямаше. Апартаментът беше в състояние, което не мога да опиша. Всичко беше надолу с главата, цигари в гардероба. От други наркотици имаше следи по стъклената маса. Това е човек, който има регистрации в полицията. Много. И той продължава да е на свобода. И въобще се оказва, че ти трябва да свършиш работа на полицията, защото неписаното им правило е, че когато става въпрос за кражби, които са на не особено висока материална стойност, никой нищо не прави, защото това се води едва ли на административно нарушение. Но истината в този случай е, че това е момче, което така се издържа, очевидно. Жалба от въпросната кражба на 2 февруари е подадена в първо районно. Търсили ли са ви от полицията? Били ли сте задържани? Не. Търсили ли са ви за обяснение? Абсолютно нищо. Изобщо до сега не са ви търсили, от петък е кражбата, така? Да. Да. Имало ли е заплахите, за които за които съобщиха и потърпевшите? Получаваме заплахи във Фейсбук, качват ме в страница на затворници,
пишат ми брак, пишат ми колко ме обичат, колко ще ме любят и всякакви такива измислени глупости. Заплашват ме хора, които не са, не познавам. Ако искат, мога да им дам номера ми да ми се обадят по принцип. И затова наркотици вземаш ли? Наркотици не приемам, мога да си направят тест пред цяла България и после всичките да ми дадете по 100 лева, ако искат. Никога не си пробвал нещо така? Никога. Само един път марихуана. И това е. Ние предложихме даже и на вас да си направим кръвен тест в ефир на живо. Вие казахте, че това не може да стане, но сме готови и на това в ефир на живо да си направим кръвен тест за наркотици. А ето и заплахите, които са от 2 февруари в 8.42 сутринта. Отправени към Ело. Вие казвате, че те заплашват вас, а не вие тях, така ли? Да. Ето те първи отправят заплахи. В 8.42 заплахи. Имало ли е кражба на телевизор също така на 20 януари? Твърдо не. Нямало е друго? Не. Имаше и видеозапис, който ние притежаваме тогава? Ще го изчакаме да го видим. За какво стана въпрос? Но отричате да има други... Да, точно така. Вие с какво се занимавате? Ти си на 19 години, учиш и работиш? Да. Какво? Ми със всичко се занимавам в момента. Какво значи със всичко? Ми уча, работа, всичко правя. Какво учиш? Което няма да разкривам в момента, защото аз и вчера не разкрих, така че личният живот не е... Какъв е вашия мотив да застанете пред камера и да кажете, че сте откраднали този телевизор? Мотива ми е да покажем на българите колко смешен народ сме, защото никой от синовете на тия госпожици, дето коментират в интернет, които продават наркотици на малките деца по училищата, няма да покаже тази същност, която ние разкриваме. Защото цялата ни държава е такава, защото всеки краде за над 100 000 суми и не ги вкарат затвора, мен иска да ме вкарат затвора за сума от 100 лева. Да са горди, защото това е най-смешният народ, който може да съществува. В каква среда се движите вие? Какви са хората, с които общувате? Средата в момента ни е никва, само двамата сме и гледаме да се оправим, за да мога почнем нов живот. На 19 и на 18 как попадате на човек, който може да ви даде 5 000, които да харчите за ресторанти и заведения? Да, аз имам човек, който и 100 000 ще ми даде, ако стана въпрос. От къде ги познаваш? Ми познавам ги. Общи приятели просто. И гаранция мога ви дам, че няма да продам наркотика или никога и затова да ето дадат обяснения, че има пликчета и такива неща. Това е пълна пародия. По-добре да си купа, защото аз мога да извикам 10 000 човека по телевизията и да си скрият лицата и да кажат, еми, то те нищо не са направили. То това е най-лесно. Обаче аз като съм виновен. Тъй като един човек, който си закри лицето и гласа, твърди, че е имал следи от наркотици в апартамента и е бил в окаяно състояние, защо той не показа снимки, както направиха собствениците? Има видеозапис. Говоря за снимки на състоянието на апартамента. Добре, вие отричате, че е имало такъв апартамент и че е имало следи от наркотици. Да. Потърсихме ни и полицията. Те към момента това, което ни отговориха, е, че търсят все още доказателства и издирват извършителите. Виждаме, че те не се укриват по никакъв начин и полицията по техни думи не ги е търсила до момента. Само четвърто ни търсиха. От четвърто районно трябва да се явим. За какво там? За въпросния телевизор. Но не ли в първо район? Не знам. Четвърто ни извикаха. Добре. Там ми е адресната регистрация. По принцип и те трябва да ми извикат, за да ми дадат призовките и тия неща по принцип. Глори, благодаря ти. Потърсиха ни полицията и мога да се радва въпросната Красимира, че са ни потърсили и че нищо няма да остане безнаказано. Аз идвам си признам. А тя колкото иска, колкото и да пише в интернет, че бунтове ще прави пред нас, да заповяда, мога да дойда на изпапата, както вика, че събара Северна Корея и гледам и без да цитирам кои правителства иска да сваля така, България. Значи, добре, ще седим. Който протече разговора между Глория Николова и тези хора, показани вчера в новините, информацията, че полицията май им се била обадила от едно от районите да ги пита за телевизора, показва колко силно е, какво беше, върховенство на закона, държавност, на вниманието на прокуратурата и на полицията. Показва поздрава, също го видяха на живо по телевизията, мислене, по начина, по който с какви ценности, как възпитаваме децата ни и децата ни сред какви други деца растат.